Какво е това? Кажи вау! Мяу. Какво е това? Галиш ли го? Не. Галиш ли го? Да. Погали го, айде. О, айде, тръгваме ли? Да. Отиваме на езерото. Кола. Къде е колата? Това не е кола, това е цвете. Айде, тръгвай. Тръгваме ли? Аз сама отивам тогава, чао. Айде, вземи си топката. Добре, вземи си топката. Топката ще я вземеш ли? Това е мръсно, Давид. Ела тука. Вземи си топката. Браво на детето, айде тръгвай. Гол? Обе! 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 Гол! Кажи гол! Абе, много си добър, бе! Айде, тичай! Леко да не паднеш само. Кой си вземи топката? Леко да не паднеш. Браво на Давид. Кажи чао на камерата. Обърни се и кажи чао.